Чували ли сте за световно първенство по брейк? Да, има такова и там може да видите виртуозни изпълнения. Точно с такива изпълнения блесна и нашата момиче Пламена Георгиева, която грабна златото в Любляна. Как се стигна до тази титла и какво представлява едно брейк състезание, ще разберем сега от самата нея. Включваме я наживо. Казвам добро утро на Пламена. Добро утро. Здравейте, разкажете ни сега повече за това световно първенство, честита титла, как се стигна до нея? Ами, значи, състезанието се проведе в Любляна. Всъщност, миналата година аз също се бях явила на това състезание, обаче бях стигнала до полуфинал. И реално, същата година малко по-късно ме поканиха отново, т.е. спечелих си квота за там. И, реално, и за там ли се печелят квоти? Моля? И за там ли се печелят квоти? Да, реално повечето деца, защото той е до 18 години, печелят квоти, за да отидат там. Нещо още така важно да ни кажете по отношение на това, срещу колко състезатели трябваше да се изправите? Колко сериозна беше конкуренцията? Ами, значи, освен... мисля, че към 20 някъде. И имаше отделни квалификации за добавяне на още момичета и реално бяхме още 32. Още 32. А с какво беше най-голямото ваше предимство в това състезание? С какво успяхте да впечатлите? Там жури ли има, което ви оценява? Да, жури. Ами не знам, може би, че дадах от себе си, защото на това състезание като цяло очаквах, че печеля, защото същия ден се разболях, беше ми много лошо. И може би това, че там дадах наистина. Какви са правилата на едно такова състезание? Ами има си отделни критерии, по които се оценява. Например, музикалност, креативност, техника и общо взето. А на вас колко време ви отнемаше подготовката за това състезание? Колко време се готвите? Колко време тренирате в залата? И по принцип е както всяко състезание. Всеки ден от седмицата, честно казано, е събутенето поне 5 седмицата към 3 някъде. И нали съм треньора ми, какво ми казва. Върху какво най-сериозно работите с вашия треньор Христо Андонов? Ами, често казано, той се опитва да работи върху всичко, защото така най-добрата смисъл, защото момичетата, които наистина печелят доста от големите състезания, наблягат главно на да са комплексни и за да в брейка трябва да си горе-долу комплексен и конкурентоспособен, защото не е хубаво да имаш само едното, а всичко. Вие как се запалихте по брейка? Как се случи това? Ами, стана доста случайно, защото майка ми също се занимава с танци и един път чаках от тренировки и случайно нали, чух как някаква музика и отидах да проверя и гледам как просто правят някакви луди неща. И нали, я помолих, че искам да пробвам и като цяло тогава започвам и много се запаля. Много ми харесва. Сега знаем, че вчера, ако не се лъжа, сте се върнали от едно състезание в Германия. Там какво стана? Да, това беше по двойки с мой съотбор. Тоест, може да се състезавате и по двойки, така ли? Да, той има и отбор, защото аз имам отбор, The Next Crew се казва. Ние се състезаваме и по отборно. Вчера има с него до полуфинал. Като цяло беше яко преживяване, защото ставахме с едни от най-добрите в цял свят. И то момчета. Така че вече не съм доста готино. Тоест, позволяват ви да се изправяте и срещу момчета. Вие изправили ли сте се досега в предишни състезания? Ами, по принцип, когато се състезаваме по двойки или с отбора, се състезаваме главно с момчета, защото нали, от повече момчета се състезават по принцип в брейка. Все пак и момчетата повече се състезават. Иначе в началото на годината бях спечелила едно състезание, което беше само с момчета. Обаче то беше от... беше само за power moves. Това, които са
дето се въртим, които впечатляват повече хората. Да кажем на нашите зрители, че и брейк над преварите вече са олимпийски спорти, са включени в програмата на игрите в Париж през 2024 година. Вас ще ви видим ли там или предварително трябва да си спечелите квота? Ами да, сега тази година, понеже имаме федерация и се борим, ходим по състезания, които дават квоти. И се боря, нали, другата година да отида, обаче наистина нивото е много добро. Пожелаваме ви успех, да успеете да отидете на Олимпиадата. Още нещо, което е важно да отбележим, в България печели златото в Любляна и при мъжете в брейк състезанието над 18 години с победата на Ивелин Тодоров. Благодарим много на Пламена Георгиева за това включване в нашия ефир.